Ти че го събориш на нема. Това да играме с кичеци? Кичеци нема. Куме, ти го можеш най-добре, бе. Куме, не бързо, бе. Ай, камерата ми къде е, бе? Чакай, бе. Давай, куме, ти го можеш най-добре. О, да са живи здрави младоженци. Па и ние покрай тех, какво да правим? Днески ме първата врачна. На тях ли се намират? Него не. Него не. Приятно ми е да ви приветствам. Добре дошли в ритуалната зала на район Сердика. Уважаеми младоженци, за да бъде сключен брачният ви съюз, необходимо е пред мен, като представител на изпълнителната власт, присъствието на вашите свидетели, родители, гости, да потвърдите своето съгласие, знайки, че според Семейния кодекс на Република България съпрузите имат равни права и задължения в брака. Отношенията между съпрузите се изграждат на основата на взаимно уважение, общи грижи за семейството, разбирателство и вярност. Съпрузите живеят съвместно, освен ако важни причини налагат да живеят разделено. Всеки съпруг има свобода при избор на професия. Съпрузите са длъжни чрез взаимно разбирателство и общи усилия и съобразно своите възможности, имущество и доходи да осигуряват благополучието на семейството и да се грижат за отглеждането, възпитанието и издръжката на децата. Знаете всичко това. Вие, Елена Георгиева Костова, съгласна ли сте да встъпите в граждански брак с Стефан Любенов Иванов? Да. Вие, Стефан Любенов Иванов, съгласен ли сте да встъпите в граждански брак с Елена Георгиева Костова? Да. Съобразно предложение, въз основа на представените документи е съставен акта за граждански брак. Моля вие и вашите свидетели да го подпишете. Булката, заповядайте. Заповядайте вие. Стефане, не бързай. Не искам тук да аз да преграм подпис. Заповядайте С друга лична карта. Настъпи го! Настъпи го! Аз ще не ти командам. Съобразно закона и обичая и правата, които са ми дадени от кмета на град София, обявявам гражданския брак между Елена Костова и Стефан Иванов за сключен. Можете да целуете по
стари времена нашият народ пече пръстените като символ на съпружеска любов и вярност. Заповядайте, поставете пръстена. На майка ми. Има някакви измами. Чекай, момчета. И с радост си спомняйте този миг. Здраве. Мете се и спият се. Next. Добро! Айде! Лено, голем букук си. Обичате се да съхраните най-свитното, което имате, влюбените си сърца. Обичате се да създадете здраво и хубаво семейство. Обичате се за щастлив съвместен живот. Скъпи младоженци, днес е рождената дата на вашето семейство. Начало, което не се забравя никога. Начало, родено от нежна и всеотдайна любов. От жаждата да посрещаш и изпращаш деня с един и същи човек. Венчалото избра за вас Елена Стефан. За вас Стефан, Елена, като ви направи най-близки на света. Помнете, че любовта не е само чувство, тя е и действие. Не допускайте да изречете, подведоха ме, защото човек върши само онова, което иска. Мило семейство, най-сърдечно ви поздравявам с днешния красив ден и ви пожелавам в дома ви да се настанят завинаги обичта, нежността, сигурността и спокойствието. На вас, госпожо, предавам първия семейен документ с пожелание да съхраните огъня в семейното огнище. А вие бъдете опора на тази, която ви дари с обич и доверие. И днес вързва с вас своето бъдеще и своите надежди. Честито и за много години! Честито и на тебе, купичка. Върнете се към гостите си. Всички къде минат от тук по залата.
Окей. Вижте как е. Много по-тежко от мен, брат. Да ме карам бежава. Кажи, че не мога да мръднеш. Еми тогава. Але, целуваш, а па не съм те навлено, бързи си.